Колко сме яки, бе! Смири се. Пусти ме, подай му, бе! Не, бе, леле! Много сте глупи, значи! Много сте глупи, седа, бе! Мъртво! Вижи. Шо се нервираш? Судия, да ти опекна на свет. Судия! На жена ти газ от судия! Курва да ти станеш. Жена ти е курва, судия! Жена ти курва да ти стане да ти имам судия. Айде, подай му! Сам си! Лобай го! Побе! Шо промаш? Абе, уж една ми е на... Айде се. Пенал, чист пенал. Браво, судия! Айде, Меси! Гол! Колко сме яки, бе! Айде сега още една на център тук. Полека, смириш. Подай му. Вземе му! Како фал, бе? Жена ти курва да ти стане, како фал? Се да ти имам судия. Се! Како фал, смърдене? Се да ти имам судия. Леле фал, Влад. Немoj da se opolo. Bravo. На ти судия, на. Ти, мене. Ти на мене чудо. Може сега подай му. Горе, вака дойде топката. Да се движи се. Тръгни бе. Браво. Сега. Подай му. Сам пред гол. Гол. Колко сме яки. Не се поздравиме, не е фал. Не се поздравиме. Так, браво. Сега. Готово. Толкова. Само трябва да даде. Само ще един толкова. Го. Леле гол. Прими гол, бе. Последно ми е на ливчета, бе. Не, бе. Я ли мака заслужи? Последно ми на ливчето, бе. Я мака заслужи. Последно ми е на ливчето, бе. Седна не фанав. Судия, жена ти стара судия. Стой, я таки изгубим. Предръка ми майка. Един гол. Судия. Продължи судия. Дайте ни още една шанса. Дайте ни. Лева, милионът лева, не? Само едно, брат.